Здравейте! И днес времето у нас ще запази обичайните си стойности. 42 градуса в столицата. По-високи температури до 45 градуса се очакват в Сандански, Плевен и Сливен. На връх Рожен и днес максималната температура ще достига 36 градуса. Звучи ви невероятно, но дори и фантастичните прогнози вече се превръщат в реалност. Катастрофални наводнения в България и Сърбия. Пагубна градушка в Западна България. 20 градуса през януари у нас. Опустошителни торнада в Северна Америка. Невиждани студове отвъд Атлантика. Какво става с времето? Има едно китайско проклятие да живееш в интересни времена. В нашия случай то би звучало да живееш в топли времена. И ако пространството все още дели хората на Земята, то времето все повече ги обединява. Валидни за всички това са температурните аномалии. Ако говорим за индустриалната епоха, т.е. това с последните 150 години, се забелязва едно повишение на средната температура на въздуха при Земята. Много точно трябва да кажем за какво говорим. Което повишение е много по-сериозно в последните 50-60 години. На какво обаче се дължи това увеличение? Учените са уверени, че освен естественото изменение на климата, и ние хората даваме своето, за да ускорим процеса. И така, от една страна природата, от друга хората. Всички като че ли сме запретнали ръкави, за да продължим да разболяваме Земята. А като осъзнаем какво сме направили, може вече да е късно. Няма живот тук вече, но ние трябва да продължим. Аз не знам къде да отида. Беше толкова бързо. В един момент палех свещите, в следващия крещях: не искам да умра. Не успяхме да преминем реката и водата. Водата е навсякъде около нас, заедно с свлачищата. Това никога не се е случвало. Няма ни пута, няма нищо. Както можете да видите, трудно е. Няма път, няма нищо. Всички къщи се разпаднаха. Катастрофа. Не мога човек да се живи. Но как се стигна до тук и обратимо ли е? Ето един пример. Колата ми. Отделянето в атмосферата на въглероден диоксид и други газове като метан предизвиква така наречения парников ефект, при който излъчената обратно в космоса топлина от Земята не може да се разсее в космоса, се връща и затопля още повече Земята. Може и да ви звучи като от устата на някой професор, но всъщност е много просто за разбиране. Сложиш ли капака на тенджерата, топлината се връща обратно. В случая с Земята ще е добре да спрем затоплянето на време. Бързото увеличение на парниковите газове води до сериозни последици. През втората половина на 20 век средната температура на Земята се е повишила с половин градус. Сякаш Земята е вдигнала температура. Половин градус може и да не ни се струва кой знае какво, но същия този половин градус затопляне през последните години води до хронични проблеми при нашия пациент Земята. Вместо да лекуваме болния, да спрем да го доразболяваме. А ето и няколко съвета. Докато си миете зъбите или се бръснете, спирайте водата. Намалете парното. Понижаването на температурата само с 1 градус води до намаляване на сметката с 5-10%. Това е 100 лева годишно. Проветрявайте разумно. Отворете прозорците широко за кратко. Не ги оставяйте открехнати, за да може да влиза чист въздух, докато в същото време топлите помещението. Извадете зарядното. То консумира енергия, когато не зарежда телефона. Слагайте капаците на тенджерите при готвене. Така се спестява също много енергия. От началото на работата си като синоптик съм ви представила прогнозата може би повече от 10 000 пъти. Научих обаче едно. Можеш да кажеш, но не и да контролираш времето. Дали ще гърми и ще отваряме чадъри през лятото, или пък ще сме по тениска през зимата. Дали ще ходим на ски в късна есен или на плаж през пролетта, времето не пита. Ние обаче трябва да се питаме, можем ли да помогнем на времето. Защото времето, в което живеем, зависи не на последно място от времето около нас. Climate change is affecting the weather everywhere. It makes it more extreme
and disturbs established patterns. That means more disasters, more uncertainty. We can reduce the risks by cutting global greenhouse gas emissions and building low-carbon economies. Let's work together to make our societies safer and more resilient. Please join me in taking action on climate change. Thank you.